На всички и добре дошли с поредната игра на League of Legends. Абе, Къдбони. Аз съм с Дрейвен, точен ми хареса. Той ще ми е съп с Морганата. Така, основно съм пуснал един микс. Трап. Той е различен обаче. Витовен дженглър, милното то, пани мид и така стоят нещата. Фак. Този път ме виждате. Здравейте. Добре, аз седа върху хавлията, което е доста удобно. Това е нещо друго. Сега ще наларваме бъфа да не го инвейднат. кой беше стана? Кю? Добре, а мумото какво прави? А? А мумото какво прави? Що се бие с тия? За... Какво? Блиц и кой треш са на топ? Любимата комбинация на всички. Моргана срещу Моргана. Дрейвън срещу Дрейвън. О. What a surprise. Добре. Два. Аз ме пропусна. Бич. Само още ми е трудно да ги лова тия. То нещо ми се е бъгнало. Рейдвей. Да, точно. Остики. Да, бе. Ето съм. Да, ето. Какво да, бе? Не знам, ето, мислим, че беше това долу къде е. Ей, право. Махай се. Искам само големия миньон да си взема. То. Да, бе, какво да? Не знам. А, да, това. Why not? Why not? Why Hashtag not? why not? Да, една игра, където изгубих. Само повтарях. Хаштаг това, хаштаг това. Е, това е Моргана срещу Моргана на... Но Мони има по-добри руни. 15 АП срещу 39 АП. I think, че има доста по-голяма разлика. Защото не знам там как е на английски. Да. Аз иначе... Да, бе. Да. Double kill. Down. Хаштаг то сме доджено. Hashtag why not? Хаштаг, да. Ама аз значи това сам мога да си го насочвам. То штракна 10 бутон там, дето искам. Рейдвей. Давай. А. Идваме. Ева. Да. Целих. Аз щях да оцелиш.
Да, следващото АДЦ ще ми е Дрейвън. Защото бие по много малко демидж на Рейн. А най-слабото АДЦ, да знаете. Готов ли си? На кулане оставия. Да. Идей. Няма как. То дойде. Се пази. Беше му точно. Ако имаш. Тя Пенем се. Minion Wave пропуснаха. Напад. Само органата имам чувство, че е тук. Защото тя е там. Не, why not? Репорт, why not? Значи твоето? Не е моето. А? Не е моето. Твоето е... Не обиждай войното. Защо? То да не е много красивно. Бе, League of Draven. Welcome to the League of Draven. Аз имам най-невероятният фарм за едно АДЦ. 20. С Дрейвън трудно се фарми. Да. Да. Don't give. Йо. Пак. Войното! Длина. Не е войн. Длиното. Пред тия поне се махнаха само опъшнаме. Тиме. Малко фармфика. Кой е мод фарм е професионален? Да, един не отиваш. Омага Моргана взима кила. Сега фиката, ако имаше улт... Аре са, готов ли си? Сега да. Still love Morgana. Ох, fuck is Мишка? пушнеме. Аз ще пушвам. Мишката ми прави странни нещо. Какво ти прави? Странни нещо. Защо така? Не знам. Аз бягам от миньони. Те не те килят. Да, то поне няма по 4 левел. Омага дадат Мишка. С но Моргана. Все едно съм с Айм. С какво? С Айм. Са. Дет айм. Аз имам само 1.4.4 дъмъга. Един съвет първо на Моргата. Да, ти изпочнал зония. Заради улта. Улти зония. Зониас. Да. Но не ми ги взимай. Нека пъшнат по-добре, но не ми взимай фарма. Опе Моргана. My minion. Изчакай ми улта и че влизаме. Колко правиме ги рибче? Аз вече имам и 6. Да додж. Готов ли си за че имам и фаш? Едно. Аре влизи. 10. Оставяш че върна. Готов ли си вика?
Чак. Айде. Айде, ама... Айде. Тук нямаше нужда Браво. от... Просто казвам. Вземи. Аре, беги. Аз няма да лутна. Аре, отиваме на мид. Нямам кръв. След като се реколнеме. Аз ще ходим на проната. Май се е Фика. Фика, май се оттам. Трябват ми миньони. Трябва ти, ама... Тя се стрелят ли? Тоест още няма улт. Мишка, what the fuck are you doing? Мишка. Добре ли си? Аз направо се запътвам към топ. Yes. Въпреки, че могат да ни пъшнат на... Бот. Лането. Рип. What the fuck was this? Флаш. V ult maybe. Само maybe. Спри, Мишка! The mouse. Ще го сложа в другия джак, са какво направя? В USB-де. Джак. Хаштаг джак. Ой, какво става тук е? Рип. Фак бе. Ома гъби. Фак бот. Бот. Ени телепорт. Щеше ме накара да ги утна. Точно. Отвей. Защо? Нищо няма да им направя. Аз без да искам утна. Май се. Добре, че ми каза, нали? Да. Ще да останеш 100 минути. Бързо чех да се телепортна. Елай тук бързо. Ел, Виж се. Ела. Фак. Фак. Виж. Фак, май хп. Радвам се като циганин пред заплата. Знаеш What? как се радва циганин пред заплата? Не искам и да знам. Правилен отговор. Аз обаче малко си увелич трапа. Така. Да. Не знам кой клипче беше и защо не ти се чуваш. Само много леко, а ти викаш, че слушаш. В смисъл супер леко. Не, знам. Аз дори не съм си пуснал трапче. Не те е срам. Не ме е срам. Репорт, no трап. Джук си ти бич. On my way to die. Come and get me. Come. Трещо. Не. Добре, трещо точно така. О, смазваме ги. О боже. Да, бе. О боже. Просто съпорт.
Треш, от кога му е толкова дълга куката? Вчера, бе. Ле. На следващия апдейт ще слагат новия Summoner Rift. Не, има да е на следващия. Не знам пети. Ко? О май гад, сори, пани. Тъв на карио да Аз им сега пани. го това ми не го взимам. О, Виж толкова иска да прави. The Hook. Това верно ли? Съса. Еш. аре бе, лата ме замете. Аре, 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 Come here. аре бе. Няма. О, да. Фелт. Оу. Добре, този го. О, ми хареса вече. О, да. О, не. О, не. Хи. А така минете през това тапаци. Лайното. Хаштаг лайното. Хаштаг много мана. Хаштаг няма да те стигна. Хаштаг зония. Хаштаг рип. Hashtag not trip. Successfully watch. Да. Хаштаг Диви, това беше надриван от него. техния драйвер. Аз мислих, че това. Хаштаг нямам лайфстил. Хаштаг да. Hashtag Морганата ни е 5-1. Hashtag бегай. Hashtag казах ти. Hashtag идвам. Хаштаг no rip. Хаштаг това ли включи хаштаг? Няма мута. Аз как искам да взема. Лелай, как ми изкуша. Просто... Тук едно енце да и... Едно ларче. Бади Георги. Хаштаг дрейван. От някъде. Хаштаг предупредил съм. Хаштаг пълса. Don't report me. Пълса. Don't report моя милост. Хаштаг защо къснахте, бре? Хаштаг да който нищо няма да направи сега. Гледай. Гледай. The fuck? Мага. No minions, hashtag no minions. Браво бе. Hashtag бегай са. Хаштаг крип. Хаштаг. Хаштаг fucking cool. Hashtag крипса. Хаштаг. Хаштаг. Ето тук ни трябва ларк, бе, гайс. Ето става задължително ларк. Трябва да имаме добра видимост. Добре, че ми каза. За Мерси бе, вика господ. Да. Аз съм гост. Блици кранки. Ела хаштаг да те етна. Ела. О, стън. Fucking stun, bitches. Ни трябва ларк, ма аз нямам. Хаштаг dismiss from my news. Hashtag бегайте. Хаштаг няма пък. Хаштаг no kills for you. Хаштаг доста много тъп. О, hashtag хукове. Хаштаг the dodges. Хаштаг What the fuck? Penta for me. Yeah, sure, penta for me.
Ти казах пента за мене. Дабле киле. And no kill for me. Зоня. Зали. Хаштаг Зоня. Хаштаг може употреба. Хаштаг съртих код. Ще повтаряме хаштаг. Репорт ботлейн. Yes. Но хаштаг. Репорт най-сви дравена. Остави ги тия миньони, трябва Ще да се остане... фиднем. Ще остава лайното да ти помогне. Аре, Ева, готов ли си? Не. Аре, бе, аре. Едно тук то си искам да дойде. Хаштаг ут. Хаштаг но Зоня. Хаштаг криеле. Хаштаг умреме си. Хаштаг какъв е то кулдаун, бе? Хаштаг да... Хаштаг да лут. Хаштаг... What the fuck за малко. Хаштаг статик shift тази игра. Иди, сега нито че ги избие. Хаштаг че ги избие. Го, а ние? Не, сега лутвам мастера и го взимам, гледаш. Хаштаг КД Треш, хаштаг КП Блиц. Дрейвана, дали ще го вземем с един лут? Не знам. Да ти се пофаля. Какво ти се пофаля? Ма нищо. Но... Направо, Хаштаг да ти се Господ. пофаля, играх кооп срещу Алф да се полигава. Хаштаг Да OneShot. се полегава. Да, хаштаг OneShot на мастер. А това е много трудно, бе. Come here, bitch. Come here. Come here. Look now what to do in this situation. Винаги казвам така и винаги ме хукват. What the fuck? No. Tibers. What are you doing Bomb. right now? Right behavior. Аре, имам от пента за мене. Доспът. И не можах да си взема той. Го, пента for me. Хаштаг да додж. Дожинах нищо. Нещо не знам коми е. Хаштаг тук ще стоя, тук ще реколна. Не бе, ево. Хаштаг Хаштаг стой. Хаштаг репорт травена. Тия може да имат нужда лад тук. Хаштаг yes. Тоест пък Дрейвън Гост мисли, че прави. Хаштаг I'm here, Draven. Дравен. Хаштаг Остан. Хаштаг искам да хитна някой. Хаштаг миньон. Фак, флашът нищо не направи. Да те прецакат. Хаштаг да, хаштаг на Blitzcrank му е доста дълго. Хаштаг как че умреме тука. Зоня. Зоня! Много хвория. Да видите хупна. Хаштаг фидваме. Много хвория. Хаштаг ти падна. Хаштаг селфи. Хаштаг телефон. Хаштаг Samsung. Хаштаг Galaxy. Хаштаг S. Хаштаг 4. Всичко е хаштаг. Просто това е хаштаг версията. Да, бало. Не кулата бе, Бат Георги. Ще се задушим. Бат Георги. Хаштаг OneShot, motherfucker. Хаштаг no minions for you. Пак къса. Хаштаг верно OneShot. Репорт къса. Не бия кристал много. Не. Welcome to Lego Upgrading. Не.
Хаштаг сега няма ме хукнеш. Ще кара да ходим натам да ги биеме тя. Та игра задължително се казва хаштаг. Рип. Хаштаг рип. Хаштаг рип. Хаштаг селфи. Правя селфи пред хората. Завиждаш ли им? То прави с тебе. Аз ще пия вода банкя. What the fuck is going wrong? Помежду другото, още чакам коментари дали да продължа Сирия сам BFE. И аз да запомним има на игра. Днеска баба ми има рожден ден. Аз много знам. Изядох една кутия бомбон. Милка. Хаштаг ностъм for Ание. Хаштаг, че ни бият тия нубари. Хаштаг няма. Аз ще ги доджна. Ще ги доджна. Доджнах ли те? Хаштаг no medium for you. Хаштаг Тоспът на къде е тръгнал. Хаштаг той капан, нали? Хаштаг да. Момо Ариело. Хаштаг тук. Хаштаг Момо Рип. Добре, чакайте ме мене, бе, нищо няма направите. Хаштаг нямаш зоня. Хаштаг пента за тех. Хаштаг no. Отивам да ги вземем всички. Хаштаг зоня. Хаштаг нямам зоня. Ти ме разочароваш, млади мамко. Как може да си такъв мой пропаднал син ти с първото ми пропаднало дете? От николкото ми деца. Хаштаг ще пъшнат, бе. Хаштаг са тит. Хаштаг come here, bitch. Хаштаг dead farm. Хаштаг за тази минута нямаш кой знае колко на фарм. Хаштаг крип. Где са? The one shot minutes. Ко? Не, няма хелп за теб. О боже, сега последно, кой ще правите? Аз ще рънвам. Ка едно, ти пуска ми, сори, май нига. Имаш ли от? Добре, не им влизи. Нали, добре не им влиза. Ай, рън. Ще хукнат са, гледай. No хук. Те ще ги вземем. Соло ги правя просто. Хаштаг кара този да го биеме. Хаштаг има и друга. Хаштаг таз не. Таз е само 175 ап. Ого. Кой ще иска да ме хоква? Но. Нет. Ага. Няма ме хукнеш, бич. Да. Да, демидж това. Браво, бе. Де тут? Но, Тауър. Поне има малко фарм. Farm for you. Пускам му едното и си ходиш. Ще купа Роналдо, бабе. Не трябва да те заплашвам с Рунам.
Охо. Да, дамит. Няма не купуй руна момче на древо. Той се защитава от него. Това е неговото магическо средство за лечение с болестите. Представи си как ще бие. По 2 такива. Или по 3. По 3. 4. Защото рунама е с 3 стрели и отделно бейсика като с 4. Виж колко съм добър в сметките. Де са? Пуф, паф. Хаштаг. Хаштаг скоро повече миньони от тебе. Хаштаг пади се. Хаштаг нопе. Хаштаг Dead Flash. Добре, Хаштаг Тоско иска. Ко? да умреш. Хаштаг Kill Но for kill you. for you. Хаштаг Kill for you. Но Kill for me. Kill for you. Добре, сега си апгрейдваме кюто и ето. What the fuck на древо? То с Дрейвън не може да играе Дрейвън. То само копва айтъмс. Бах ти наглия човек. Вижте го е. Вижте. Бах ти наглия човек. Но по-добри руни от мен. Освен... само един не ми е копнал. Слава богу. Много им раз днес копвачи годни. Човека годни. Един въпрос. Кулата не ви ли прилича на Пантеон? Погледнете я. Да, със сигурност. Това е Пантеон. Ма ето сега ще покажа на хората. Вижте, видите. Вай. Се маха мък. Ваня. No kill for you. Сега и тук лутвам. Гледай сега какво става. You serious? Нямам зония. Маскар с богом. Бъбъ, чао. Няма ми следиш улта. Имам да правя сол барон. Не прави просто ти фичо. Трябва ми повече лайф стиля. Лифе стиля. И доста армор. Аз съм тук с Вито да ви взема бъбчето. Мастър се запътва на към нас. Аз тук ще рекордим. Нещо ще му се оставят, аз и танк. Ще ми сейфне лайф. Ред, аз фармили си мисля, че добре, аз тук няма да остана. Сме готови да пуснем ето. Абе. Трябваш ни момче, без адекет. Добре. Не биде мек. То се 376. Аде. Вижте ето как има бяло. Ето сило по-точно. Това е бяло като сте живи. Dead push. Ult. Dead push. Safe. This, както и да се казва. Инхибит. Се Inhibitor. казва както и да се казва. The biggest minion. Спасете големите миньони. Големите миньони. Те са с вече застрашен вид. Хаштаг да. Тост мастер соло го правя. Добре, ето не може да ми стига. Мака. Юрия ли? They are here. Maybe. Майби. За мастера бързо всички. Master. That bronze 5 make me so. Абе, бронз 5 ти вземете го. Ти силвърката. Where is this bitch? Ще го гоня докато не го убия.
Де там Мумо? Де там Мумо? Ани Рип. Let me. Танията умре. Хо-хо. Бързо. Пазът. Ракове. Чакай, трябва да се върнем. Те тук при Драко. Ми хареса. Да реколнеш ме в храсти. Това най-малко го очакват всички. Аж така ни с мечка. Хаштаг. Хаштаг аз си купа те изчезнат. Димейдж. Но здрави. Хаштаг Dead Draven. Тези ги утвам, само ги убивам бе. One-shot ult. Но там ми прави 215 на едно остриенце само. No kill for you. Minion по-точно. Come on, Ани. Давай. Иди. Това древана. То не е като мене. Ете, сега ги изнесохме вече. Фокус го. Така. Долу блокира. Пъш всичко. Пъш. Обаче аз ще взема бъл. Типа само минавам покрай тях и... Добре, толкова ли някой да танчи? Мумо. Рия бе. Че ви изнесат бе. Аро ти. Ай. The fuck. Момо. Flash, maybe. Рипа, Момо. Честитка. Няма улта, Момото. Иначе, този беше рип. One big рип. Що правим с тази вица? Що правим с тази вица? Нуле. Цък. Няма какво да си купиме. Хаштаг V245 фарм. Сега мисля, че вече ще мога да направя сол бароняна. Да опитам. Не. Трябваше го... Диди. Хайде. Тука са трима. Убийте го това. О, браво бе. Искам да го... Внимайте. Да, внимавайте. Dead Dodge. Пак ще опе. Охо, Dead. Аре бе, трябва да ги биеме тия бе. Ние ги разкапвахме. Браво. Само Блицкранк е жив. Давайте. Но то... Въпреки, че Блиц...
Пази се. Миньоните. Айде, ей се. Древана е тук. Пай се оттута. Пай се оттута. Шо? Ти казах. Добре си знаех. Дайте. Аз само това. Със самомо? Добре, имаме... Я защитените миньони. Да, ама нямаме другите. Дири. Дай хеп. Май се, не. За какво правим сам, бе, братле, да? Зония и от... Как да доч? Не си сами Вито е с тебе. Тя добре по килове. Вече поне имаме biggest minion. Зония. Величествената зония. Трябваше да си пуснеш улт и зония или нямаш. Толкова напрегнат игра. И отново ще е един час. Много едночасови игри стават. Клипове пътъч. Инфостата чак до явката. Търсиш чек. Ще пръсне каската. Аз махам музиката и се съсредоточавам върху. What a surprise, нали фика? Дали ще съм Блиц? На фиката шифъра на Да Винчи е What a surprise. Да. Яре, давайте, супер милите. Това големия защитен обид. То спъка, много си мисля, че един минион ще му дам. Аз пък си мисля, че пъв ще й дам. Репор. Не ви, чакайте мене. Муму. Дабъл репорт. Йо. Аре, този го прави сол. Муму, няма фан с теб, моето момиче. Виж ли какво правя? Давайте бе, аре тия другите къде са? Щастници. Спият. Айде стана, бойо, те са ги размазахме бе. ГГ, ВП. Мой! Ай, фак, не се отира. No kill for you. Никой от нас не умре. Айде, пускам му едното. Да наминеш през него. Леле. Айде, ти пуснем малко стънче, да те стънне. О, не, зони! GG епе. И добре хора, това беше и ББ.